Sono male. Amen, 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 amen. Che di là. Вие не ни познавате. Вие не знаете за тези хора, които би трябвало да се гордеете с тях. Какво те са допринесли за развитието на нашата страна. Нямаха ковач. Логиката беше проста. Ковачите, познати на съселените им, бяха все цигани. Следователно, всеки циганин носи ковашкия занаят по рождение. Така че, щом Йорге вземе чука, всичко ще тръгне от само себе си. Защо звезда е Ромо? Тоест, ние и в тези книги не говорим за изобщо ромите. Обикновено всичко, което се пише за ромите, когато има положителни страни, се гледа с половина око и с съмнение. И затова реших, че аз съм длъжен, ако може, документ по документ по документ. Събрах всичко и реших, че трябва да го направя достояние преди всичко на ромите, да знаят. През втората половина на 14 век на остров Корфу се създава Феодум Асинганорум, циганско владение, което просъществувало чак до 19 век. Във всяка махала има по 5-6 такива работилници. Те не винаги им казват ковачници дори. А в Клуцухор те са около 20. А оказва се в Стара Загора са повече. В Казанлък се оказва повече от 30. По-голямата ромска махала в София, Хаджиманов мост, около 40 къщи, се е намирала в района на сегашния Лъвов мост. Тоест на пъва на София, ама сега. Тогава било ромска територия. И тук населението се е занимавало с ковачество и услужвало на гражданите и селените със своите метални произведения. Трябва да говорим за звездите на ромите. И това дано ни спаси малко